на имейла и ще напиша освен проформата. Ще пратя и там. Банкова сметка, бит пътик. Да. 631,99. При нас е 36, при тях е 31. Да. На този телефон, който ми даде, ти ли отговаряш? Добре, значи мога да звънна на него. Окей. Айде, чао. Ако е червен лазера, дали са нерви толкова? Не знам. Ти знаеш, че предния път, като си тръгна, той го търси поне 15-20 минути в магазина търси. Да, ще го гледаш. Че го става